Здравейте отново, скъпи приятели от пистата Каталуния край Барселона, където започнаха вече тестовете преди новия сезон във Формула 1. Здравейте с вашите въпроси, като започвам с въпрос на Кирил Боянов, който касае системата на окачване на Макларен. Тъй като Макларен, още представяйки своя автомобил, всички видяхме, че той се различава като системи на окачване от общо приятия тренд в последните години във Формула 1. Тъй като техният автомобил е с предно окачване от типа Pull-Rod, при което се изтегля в крайна сметка амортисьора тогава, когато колелото се вдига нагоре, и Push-Rod на задната ос, за разлика от всички останали, при които системата е обратна. В крайна сметка все още не сме видели автомобила на Red Bull, очаква се може би и Red Bull да направят подобна промяна. Въпросът на Кирил Боянов е свързан с това. Първо да коментираме от една страна предимствата и недостатъците на тази система, която е избрала McLaren, и дали е възможно това нещо да бъде променено в рамките на следващите няколко седмици до началото на шампионата, дали пък останалите отбори няма да тръгнат в тази посока, или Макларен да се върне към стандартния начин на работа на окачването на своя автомобил. Значи, първо, системата Pull-Rod на изтегляне има своите предимства и своите недостатъци. Предимствата са свързани най-вече с възможността аеродинамичните потоци да бъдат насочени по-добре към предната част на пода на автомобила. Там, където са отворите за новите кутии на вентури, тръби на вентури, които да създават големите сили на притискане на автомобилите. Штангата, която е поставена при окачването от типа Pull-Rod, тогава когато стандартно виждаме изтегляне от долната част на главината или дори в някой случай от приблизително нивото на уста до връхната точка на конуса на носа и там вътре чрез рокета, чрез планката, която прехвърля усилието, се притиска амортисьора вътре в тази точка на прехвърляне на усилието. При Pull-Rod системата е различна, но оформянето на штангите е по такъв начин, че много по-чист поток би могъл да навлезе в задната част на автомобила. Що се отнася до това, че те са променили и задното окачване, там също се търси един допълнителен въздушен поток по бутилката Coca-Cola, който да помогне в голяма степен за постигането на по-добро аеродинамично притискане и освобождаване на въздушния поток назад, тогава, когато той трябва да се повдигне, така че да не се пречи на задния автомобил. Мисля, че решението е изключително рисковано, много смело, много интересно обаче. Да видим в крайна сметка до какво ще доведе това решение на Джеймс Кий на отбора на Макларен, дали пък те няма да са големия печеливш или големия губещ от това, че толкова смело решиха да променят концепцията на окачването на Макларен. Просто това е една концепция, която в миналото се използваше доста широко при различен начин на работа с гумите. Просто сега всичко е много-много различно и Макларен рискуваха и този риск би трябвало да бъде оценен. Дори да не бъде успешен, в крайна сметка това, което те направиха, е действително една много смела, много интересна, неочаквана в немалка степен стъпка в промяна на окачването. Неочаквана всъщност не е съвсем точната дума, защото се очакваше и Ферари да се върнат към окачване от типа Pull-Rod, поне на предната ос. Задното окачване практически на всички е също от тази система. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.